Безплатен хак за по-добра продуктивност. Разходка сред природата. Защото най-добрите идеи често се раждат, когато си дадем време и пространство да дишаме. Когато си изморен, почини. Когато си фокусиран, действай по най-важните задачи. Природата ни учи на ритъм. Последвай го. Здравето, сънят и движението не са екстри. Те са твоята база. Продуктивността не е изтощение, а устойчивост. Трябва просто да излезем навън, да си припомним кои сме и да се свържем със себе си. Сподели ми, ти как поддържаш твоята продуктивност в работата? Ако искаш още полезни съвети, последвай Имаш HR. Помагаме ви не просто да си намерите мечтаната работа, а да блестите в нея. Запишете се за 5-минутен безплатен разговор от линка в описанието. До следващата ни разходка и следващия кариерен успех!